Тук при мен, за да влезем в малко повече детайли и да разберем какви да са нашите очаквания всъщност от днешния парламентарен ден. Здравейте, господин Ганев. Здравейте. Вие с какви очаквания сте и какво означава това за държавата ни, като се удължи бюджета за 2022? Очевидно нямаме финансова рамка за до година. Да, всъщност новото съобщение е, че България ще влезе в 2023 година без политически изработена от дължащите това държавни органи на българското общество финансова рамка. Ще се получи нещо със сигурност половинчато, което ще продължи голяма част от заложеното в съществуващия бюджет. Спомняме, че нов бюджет не беше внесен с аргумента, ама той е много политически документ, пък нашето правителство не е политическо. Ама самото внасяне на нещо съдържа в себе си политически неща. Примерно, най-важното политическо решение в един бюджет, въпреки важността на всички други неща, е бюджетното салдо. Дефицит, излишък, самото предложение да се запази същия е политическо предложение. Това малко тук ще смеся икономическата ви експертиза с политическата, но това бягане от политическа отговорност ли е според вас на служебния кабинет? До някъде може и така да се нарече. Със сигурност отказ да се поеме отговорността, да се представи един бюджет с визия, пък вече парламента да направи с него каквото намери за подходящо. Колко ще може да харчи държавата, защото знам, че има някакви параметри. Една 12-та се спомена на няколко пъти. Е, нормалното уредба на при липса на прият държавен бюджет за годината е предходният бюджет да продължи да се изпълнява при разходите на основа една 12-та от разходите за бюджета за предходната година, всеки месец. Какви ще са ефектите обаче за хората? Само че като чувам, нали ще бъдат увеличени със сигурност някои разходи, свързани с социалните плащания, които бяха увеличени в средата на миналогодишния бюджет. Т.е. годишната му рамка не може да осигури 12 месеца от тези плащания, които са били само последните 6 месеца. Ето това ви питам. Как ще се случат нещата? Парламента ще трябва да измени това, което е вкарано в него и всъщност да се влезе в една процедура, която все едно е нормално внесен бюджет, обаче ще се нарича удължение на тази годишния бюджет и, както ви казах, една половинчата и неясна работа. Тоест нещо като трета актуализация на бюджета за 2022. Извинявайте, че така го оприличавам. Да, доста точно го определихте. Нещо като трета актуализация на бюджета за 2022. Какви са възможностите на политическите формации в тази процедура по удължаването на бюджета, например, да направят предложение за разширяване на компенсациите я за бизнеса, я за хората от гледна точка на цените за електроенергия, за топло, знам ли? Чудя се. Хората възможно нямат компенсации, защото домакинствата така да има. Могат ли сега депутатите да го предложат? Са регулирани цени, там цената се определя от комисията по енергийно и водно регулиране, не от парламента. Парламента може да продължи това, което направи през отиващата си година с тези компенсации за цената на електричеството на свободния пазар. И най-вероятно такива предложения ще има. Със сигурност виждаме, че бизнеса, според мен, без всякакви основания, но много агресивно лобира да продължи да получава от държавната хранилка сериозни пари. Питам ви не случайно, просто се опитвам да разбера дали депутатите могат да изменят съществено бюджета за тази година, удължавайки го като действие за 23-та. На теория да, на теория могат да сменят всеки един текст в това, което е внесено, това, което по Конституция е установено и това мой ограничен опит го показва ясно, е, че само правителството, само изпълнителната власт може да внесе бюджет, но веднъж внесен вече какво ще направи с него парламента изцяло в правомощията на парламента. Т.е. на теория може страшно много да се промени в бюджета, че дори да стане изцяло нов бюджет. Не мисля, че има време, не мисля, че депутатите си оставиха време за това, след като две седмици ни занимаваха с очевидно най-съществения за българското общество въпрос, дали ще хартия или ще са машини. Нищо друго не беше по-важно за тези две седмици. Бюджета остана съвсем на заден план. Сега изведнъж сме се разбързали с извънредни заседания, но не виждам как може сериозно да се променя бюджета, чисто логистично от тук насетне. Така че най-вероятно ще се пипнат някои неща. Всеки ще се опита да регистрира червена точка за идващите избори, за която да си води пропагандата. Но това колко ще се подреди или подобри живота на сериозни части от тази част от българските граждани, които разчитат на бюджета, никак не е ясно.
кажете ми, какви са, къде е проблема в това да действа удължен бюджет миналогодишен? Защото от няколко страни чуваме, има какъв е проблема, просто ще се удължи бюджета. Ето, от ГЕРБ го чуваме това основно. Няма никакъв проблем, по-добре да се удължи действието на този бюджет, отколкото да се вкарва нов. Между другото, има аргумент, има резон в този аргумент, защото след като няма да има нормално изготвен нов бюджет за 23-та, наистина първото, което закона предвижда, е просто да се продължи без сериозно пипане бюджета за тази година, да продължи и през следващата, поне докато някакъв момент на следващата година се приеме нормален бюджет. Както стана 22-та година приблизително. Проблема в случая, и то е така конюнктурен, е, че имаме висока инфлация. Това означава две неща. Първо, покупателната способност на номинално заложение, защото бюджета винаги е в номинални стойности. Покупателната способност на номинално заложените харчове в бюджета намалява с тази инфлация. Тоест по-малко неща могат да се купат със същите суми пари, отколкото преди една година. А пък от другата страна, по-високата инфлация означава, че влизат повече приходи, отколкото е заложено, защото данъчната основа номинално нараства и дори един и същ процент да се събира от нея, това са повече пари. По тази причина, всъщност, при тази инфлация, дори да оставим параметрите на бюджета както са заложени, приходната част ще се преизпълни, а разходната би трябвало да се изпълнява точно както е по закон, с динамиката 1/12 всеки месец. Абсолютно автоматично означава всъщност да се промени бюджетното салдо, което, както ви казах, е основното политическо решение във всеки един бюджет. Не, че другите политически са маловажни, но това е важно. Това е водещото и основното. Тоест, дори нищо да не пипнем, всъщност сме взели политическо решение. Кога най-късно според вас трябва обаче държавата да има бюджет за до година? Спомням си, че тази година този бюджет беше приет, може би, около март месец. Поправете ме, ако влезе в сила от, мисля, че от 1 април бюджета, а влезе в парламента някъде към края на януари бюджета за 22-та година, след което през юни месец, както си спомняме, беше актуализиран. Аз лично, моето предпочитание, то вече няма как да се случи, беше да си се внесе от страна на Министерски съвет нормално бюджет. Министър Велкова представи при едно от изслушванията три сценария. Mm-hmm. Не знам защо всички решиха да обсъждат само един от тези три сценария, който беше така с най-голям дефицит и най-голяма нова емисия на дълг. Но имаше и други, при които нямаше такива неща. Yeah. Можеше да избере да внесе по-консервативни, възможно най-консервативния вариант на свой вариант на бюджета и вече парламента, както е по конституция, да го промени, както намери за добре. И тогава щяхме да имаме нормален действащ бюджет за 2023 година. Имаше предостатъчно технологично време. Миналата година всъщност бюджет нямаше, защото нямаше парламент. Парламента се събра на 3 декември. Просто нямаше технологично време беше, да се приеме бюджета, докато сега парламента се събра на 19 октомври. Имаше предостатъчно време, за да се приеме нормален бюджет. Скачам от една тема и ви връщам на другата, защото пропуснах да ви попитам, споменахте инфлацията. Тази инфлация всъщност не е ли тръгнала да се успокоява и малко да намаля темповете си на ускоряване? Така е, но въпреки това, дори да спадне в ниските двуцифрени стойности, защото беше 18,7, сега е 17,6, дори да продължава до края на годината, какво очаквате? Аз очаквам да е някъде около 15% на годишна основа, което отново означава, че общо взето всичките ви данъчни основи, върху които се начисляват данъци, се дигат цени 15% и наистина могат да се очакват сериозни приходи. Давам ви само един пример. Най-последната прогноза за брутния вътрешен продукт за 22-та година, която е на БНБ, е за 154 милиарда лева. А ние само към края на септември, към трето тримесечие, ако вземем четирите последни тримесечия, т.е. и последното от 21-та година, ще видим, че вече е 157 милиарда. Т.е. брутният вътрешен продукт, и това е точно ефекта на инфлацията. Много повече пари е всичко. Да. Колко може да си купим в тях е отделен въпрос. Но парите са много повече. Да. И доколкото държавата събира едни 40% от това нещо,
Идването на много по-голям брутен вътрешен продукт означава, че и приходите ще са по-големи. Добре. Искам да ви попитам и като експерт и економист, и като обаче народен представител в 46-то да. Народно събрание. Затова не казвам бивш. Пето, шесто и седмо. Пето, шесто и седмо. Да, имате така завиден опит, независимо живота на отделните народни събрания. Време, да, винаги се смея, като се сетя за тази поредица от парламенти. Но госпожа Велкова, служебният финансов министър, направи една прогноза за един доста неприятен дефицит за до година. Над 11 милиарда, ме поправете, ако греша. Това беше единият сценарий, да. Съответно, дойде опровержение на сметките и съвсем различни изчисления и числа, които бяха посочени пък от Асен Василев и Кирил Петков от Продължаваме. Тук къде е вашето мнение? Да, тук имаше момент, в който просто министър Велкова беше в много неприятната ситуация. Нейното изслушване да е два дни преди огромна ревизия на данните от страна на Национален статистически институт, за която тя дори да имала някаква информация, била силно предварителна. Тоест, тя се изказа въз основа на едни допускания какъв ще е брутния вътрешен продукт, след което три дни по-късно стана ясно, три или няколко дни, стана ясно, че брутния вътрешен продукт ще е много по-различен. Тоест, дефицита къде го виждате? Над 6%, както казва госпожа Велкова, заложен или малко над 3%, както казват от Продължаваме промяната? Ако числото на бюджетното салдо, на дефицита, защото сме на дефицит в момента, остане непроменено спрямо 22-а година, да. При един брутен вътрешен продукт, който през 22-а година е 139 милиарда, през 22-а ще отиде на 100, над 160 милиарда, за 21-а беше 139, голямата ревизия. За 22-а отива значително над 160 милиарда да бъде, а пък за 23-та може дори да доближи 190 милиарда лева. Едно и също число дефицит, като процент от 160 е много повече, отколкото като процент от 190. Тоест, ако просто се запази салдото, поне това изискване на закона се спази, че когато се продължава бюджет, поне салдото остава същото, да. Тогава като процент от БВП то ще спадне значително. Добре. Но това не означава, че за България най-добрата политика не е да се опитаме в тази очевидно положителна, бюджетно положителна конюнктура да се отиде на балансиран бюджет. На балансиран бюджет, казвате. Добре, благодаря ви много за това гостуване и за този разговор. Ще видим от тук нататък днес пък докъде ще стигнат депутатите в разискванията си по държавния бюджет. Аз пък искам само да завърша с огромна похвала за вчерашния ви сегмент за дългата история на цените в България и пожелавам да имате повече време за такива малко по-дълги, не толкова злободневни неща, защото те са истински важни да се знаят. И на мен ми беше много интересно. Надявам се и на нашите зрители. Лошо е, че те ни гледат. Аз нямам достъп до тях, за да получавам обратна връзка, но пък могат да ни пишат винаги, когато нещо им е било интересно, имат нужда от повече такива теми. Любопитно беше наистина да видим. И е хубаво да се гледат дълги погледи, за да не изпадаме в паники при някакви краткосрочни затруднения. И разбира се, да има хора, които да изготвят такива данни. Да, работата, която колегата Рали Цаганева и Мартин Иванов са свършили, е страхотна. Благодаря ви много, господин Ганев. Следим днес на живо и в ефира на Твоя ден. Какво ще решават депутатите, как ще разискват, какви дискусии ще породи удължаването на бюджета за 2022 и през 2023. Една реклама време и след малко Майя Манолова идва тук в студиото на Твоя ден. We'll be right back.